Добре, аз мисля, че сега вече е време да ни разкажете за книгата. Ами така, нескромно казано, това е първата книга за фъншуи от български автор на нашия пазар. Аз я започнах доста отдавна. Целта на книгата е да намери аналогии между източните традиции и класическата българска традиция. Това не е книга за прилагането на фъншуи в дома или в офиса. Следващата книга ще бъде такава, като ме поканите скоро. Можем ли да го наречем опит да се търси българската следа и в фъншуи? Не, паралели. Значи аз не съм съгласен, защото сега има разни твърдения, че ние едва ли не сме измислили, дори и фъншуи сме го измислили ние. Не, ние не сме измислили фъншуи, ние идваме от изток, били сме дълго време заедно с северо-китайските племена, обменяли сме културни традиции, културен опит и това, което ние сме си донесли оттам, е останало, за съжаление, в нашите суеверия, в народно творчество, в песни. В песните, да, има примери в книгата, да. За съжаление, в България не е останало такова стройно учение, като фъншуи за начина на подредбата на дома, на офиса, изобщо на работата с енергиите около нас. Не знам къде сме го загубили, но така съм направил опит да намеря паралели в българския фолклор, които отговарят на основните правила в фъншуи. Тоест, идеята е да покажа, че фъншуи не е едно чуждо източно учение, което е много далечно от България. Напротив. Беше ли ви трудно да направите това? Доста трудно беше. Аз го започнах така, може да се каже, малко по-несериозно, но като влязох навътре, вече може би година и нещо работих по това изследване и мисля, че това ще бъде книгата на моя живот, защото вече имам още 2-3 глави, готови към второто издание. Благодаря и на издателството си Изток-Запад за подкрепата, на Багатур, чиято снимка е на корицата. Да. Прабългарската школа също. Прабългарската школа за оцеляване. Тоест, ръка ми подадоха много хора, които така се занимават с източни традиции или се стараят да запазват прабългарските традиции. Ето, аз попадам на нещо любопитно. Паралел между българският иниян, всъщност българския иниян е мартеницата. Да. Това е нещо много интересно, да. Така, паралел много интересен се получи там. В българската традиция има много такива неща, които са, примерно, мартеницата. Там пише и за сватбарското знаме. Не знам дали сте така запознати с етнографията. Има едно сватбарско знаме, което особено в Тракия на сватбите се използва. Това е един байрак, който пак е червено и бяло или червени кърпи. Диогерския кръст, който ние слагаме, когато завършим сградата. Това са все такива символи за благополучие, за берекет, за добра реколта, да го кажем, за хармония. Мартенецата е уникален. Вие знаете, че това е уникален български символ и аз опитах да го свържа по така възможно най-интересен начин с идеята на Ин Ян, т.е. отново преплитането на мъжкото и женското, на единството на хармонията. Като си говорим за мъжкото и женското, един женски въпрос ще ви задам. Доколко всъщност е важен външния вид според фъншуи и какво трябва да правим за външността си? Значи външността е важна в фъншуи като във всяко едно нещо. Тоест, когато човек е облечен добре, той следователно се чувства добре. Оттам вече идва вътрешното самочувствие и вътрешното спокойствие. А специално за 2011 годината на Металния заек, тъй като казахме заека артистична натура, е хубаво да бъдем облечени винаги възможно най-добре, за да женим успехите. Финален въпрос от мен. Имат ли нужда българите от паралел между нашите традиции и фъншуи, за да го осмислят по-добре и за да стане по-близък до тях? Или напротив, в начина, по който в момента съществува, е екзотичен и може би това ги провокира? Според вас? Значи, според мен все повече хора се отварят към българския фъншуи, така да го кажем. Тоест, те искат да намерят паралел между това, което са слушали от своите баби и дядовци и това, което проповядва фъншуи. И смятам, че колкото повече се говори на хората, че фъншуи е една наука, която наистина има свои закони и правила и това не е чуждо на естетиката, на физиката, на химията, на енергетиката, толкова повече фъншуи ще става популярен в България. Много ви благодарим за този разговор. разговор. Беше изключително интересно.